понякога Той ти взима нещо, което изглеждаше добро. Взима го, за да ти даде нещо още по-добро, по-дълбоко и по-трайно. Не просто добро, но по-добро, по-дълбоко и по-трайно. Затова, когато се случват тези борби, изпитания в живота ти и просто не си казвай защо се случва, но искам да ти кажа, бъди благодарен на това, стой във вярата и ще видиш Неговата слава, как от добро минаваш към по-добро, към по-дълбоко и към по-трайно. Амин? В лозарството, както споменах и по-напред, пръчките се подрязват, защото иначе, знаете ли, растат, така да кажа, хаотично, на посоки, навсякъде. Навсякъде растат. И по този начин, когато са много пръчки, те не могат да дадат добър плод. Трябва да останат най-хубавите пръчки на лозата, за да може да дадат добър плод. Така и Бог подрязва нашето его, така и Бог подрязва нашата гордост, така и Бог подрязва нашите планове, които понякога ние се правим, за да ни насочи към Него, към Неговия живот, към Неговите цели, които Той има за нас.